Добър ден на всички приятели. Ето, че и водата в град Дулово излезна. Сега правим водния стълб. След това отиваме в село Черник. Още сме в областта. Тук има много хубава вода излезна. Продължаваме да копаем в област Силистра. Ако някой има интерес, може да се свържи с нас на 089 200 3166 и ние ще му обясним как седят нещата. Благодарим на всички, желаем ви лек ден и успешен!